година. Димо Дренчев сега от Възраждане е пред камерата ни в кулоарите. Здравейте, господин Дренчев. Здравейте. Къде е Възраждане? В залата ли сте в момента? Участвате ли в разискванията по бюджета на финалната права? Да, участваме и то доста активно. Както виждате, ако следите залата, в момента, благодарение на нас, така доста активна дискусия се разрази на тема предстоящото строителство на детската болница. Доколкото се разбра, то няма да се случи в рамките на следващите 5 години, за съжаление. Каква ще е политиката на Възраждане, която ще водите от тук нататък? Питам ви в контекста на блокажа на парламентарната трибуна от преди няколко дни. Обвиненията за това, че мнозинството взимало еднолични решения, то за това е мнозинство от друга страна. Но всички тези критики, които отправихте към мнозинството и изпълненията, образно казано, които наблюдавахме, дори физически сблъсъци в пленарната зала. Ами, ние нямаме промяна в позицията. Тя е такава от ден първи на това правителство. Това правителство е вредно за България и практически всяко решение, което то влиза, не са в интерес на българското общество. Специално колизиите, които се случиха тази седмица, бяха свързани с едни противозаконни действия, както и съда се произнесе на тема разрушаването на паметника на антифашизма в Борисовата градина. Каква беше целта обаче на тези сблъсъци и на това блокиране на парламентарната трибуна, се чудя аз? Нали, депутатите сте там в пленарната зала, за да работите, да приемате закони? Точно така е, но когато мнозинството не се съобразява с демокрацията и когато се опитва да с всякакви хватки и с всякакви номера да прокарва решенията си без дебати, ние бяхме длъжни да противостоиме. Естествено, сега в момента дебатираме по бюджета и сме се върнали отново към нормалната работа, но истината е, че ние ще предприемаме и нови действия и ще се опитваме всякак да саботираме работата на правителството и на парламента, защото в крайна сметка страната има нужда от едни предсрочни избори и тази ситуация да спре да бъде такава. Виждате, че сглобката не прави нищо правилно, просто няма правилни ходове. На база на какво имате така увереността да заявите, че обществото има нужда от нови избори, с оглед на това, че вие не сте първа или втора политическа сила? Да, ние не сме, но това, което се случва, практически антагонистични партии се събраха единствено под външен натиск и виждате какво направиха с Конституцията. Решенията, които взимат те, практически не са в интерес на българското общество. Така че предсрочните избори са естествен изход от тази ситуация. Това обаче не е ли по-скоро ваш политически коментар и позиция, защото има други експерти, които не са политически увързани, с които се разговаря периодично, казват, че има и добри новини по отношение на промените в Конституцията. Не са само лошите опасения. Аз не мога да ги посоча добрите новини. Считам, че всички извън някакви клакьори на Продължаваме промяната бяха с унищожителни мнения относно промените. Включително и Венецианската комисия не е с положително становище. Да не говорим за всеки един експерт-конституционалист, който се изказа. Категорично всичките становища са против тези промени. Ами, аз ви казвам, че така твърдата позиция, която вие изразявате, не е толкова твърда на всички конституционалисти, цитирам отново вас. И затова ви питам, и затова ви си позволявам да ви задавам така въпроса. Да, политическата ви позиция е ясна, вие сте опозиция в Народното събрание, логична е позицията ви, дори бих казала, но да говорите, че обществото има нужда от избори, а дали до толкова отговаря наистина на реалността и на доверието, което пък избирателите са дали и разпределили на всяка една политическа формация в пленарната зала, защото пак казвам, Възраждане не сте първа, нито втора политическа сила към момента. Точно така, но сме третата сила. Аз категоричен в мнението си, че обществото или избирателите на Продължаваме промяната не им дадоха мандат за коалиция с ДПС и с ГЕРБ. И че това беше предателство. На финала сме на една доста динамична година и в политически план, и в правосъден такъв. Визирам всичко това, което се случи в правосъдната система и в геополитически план също. Но искам конкретно да ми кажете, кое е най-голямото постижение, коя е най-голямата стъпка и нещо, с което да се гордеете на финала на годината, направено от Възраждане в българския парламент? България стана... Възраждане стана третата политическа сила в България. Какво направи Възраждане обаче за хората през българския парламент, през законопроектите, които обсъждахте? Това ви питам. Ами, доста неща направихме, въпреки че сме опозиция и много от нашите предложения се отхвърлят и след това се вкарват от името на управляващата сглобка. Това стана и сега
по време на бюджета, например, с едно наше предложение относно данъчното облагане в общините. Стана вчера в зала относно едни средства, които трябваше да се отделят за войнишките гробища в Македония, което беше отхвърлено като наше и беше внесено като предложение на ГЕРБ и прието, за което всъщност ние сме благодарни, защото все пак ще бъдат заделени тези средства. Но истината е, че дори нашето присъствие в залата, както и изобщо в българската политика, променя и променя за добро средата. Защото иначе абсолютно безконфликтно, без всякаква съпротива, сглобката ще прокара всякакви решения, които иска. Нормално ли ви се струва българския парламент да изглежда по начина, по който изглеждаше в понеделник? Да се виждат треперни физически нормално, между не депутатите. Нормално, да се но блокира. Не е нищо необичайно. Само да довърша, за да ви насоча какво точно имам предвид. Парламентарна трибуна, която е блокирана от вас, да не може да се говори от нея, в опит да се прекрати заседанието поради вашите мотиви. Сблъсъци физически. Сюжетна линия за заплаха, за убийство. Противопожарната аларма да бъде задействана, пак в опит да се прекрати заседанието на парламента. Дърпане на кабели, отскубването им от колоните, за да се възпрепятства максимално работата на депутатите, които изведнъж пък започнаха да говорят от място на един микрофон. Изобщо това, как мислите, че изглежда за българския избирател? Не за политическите формации и не говоря за политическа принадлежност, а за българския избирател, който знае, че е гласувал за вас, не конкретно, но за всички, нали, които сте там. Персонално не го отправям към вас, за въпроса го задавам на всички. И вижда, че всъщност неговия избирател, вместо да работи, не работи. Аз считам, че това е част от нашата работа като народни представители и ние се опитваме с всички средства да защитаваме интересите на тези, които са ни изпратили в българския парламент. Дали сме отговорни ние за физическите сблъсъци, знаете, че ние не искахме да провокираме такива. Те започнаха от страна на ДПС. Ние наистина се опитвахме да блокираме работата на Народното събрание. Това беше напълно умишлено. Това е наша политическа позиция, наша политическа заявка. Както виждате, бяхме подкрепени в първия ден от цялата опозиция, от всички опозиционни партии. Пак казвам, това не е нормално, но не е толкова необичайно, защото в много парламенти, в много страни се стига включително и до физически сблъсъци. Когато е разгорещен дебат, е нормално. Казвате, че това с блокажа на парламентарната трибуна и саботирането на работата на парламента също е част от вашата работа в пленарната зала. Правилно ли ви разбрах? Това е част от ангажимента ни като народни представители, който ние сме поели да защитаваме позициите и да защитаваме правата на хората, които са ни изпратили в парламента. Работата на депутата не е ли да приема, пак казвам, закони и да решава проблеми, касаещи промени в закони на хората, на обществото, на гражданите в тази държава? По-широка е от само приемане на закони, защото ние сме представители на тези, които са ни изпратили. И когато техния глас не е чут, вие виждате, че конкретната тема, нали, за която ни изкара на трибуната демонтажа на паметника на Съветската армия, всъщност се оказа, че се случва беззаконие. Нали? Вече имаме решение на съда, че това са били незаконни действия на управляващите. Категорично е потвърдено. Казвате, че на финала сме на нашия разговор и последния ми въпрос е свързан отново с ваши думи от преди минути, че ще продължите да саботирате работата на този парламент. С каква цел, господин Дренчев, ще правите опити за такъв саботаж? И ако трябва пак да отправя посоката на разсъжденията ви към избирателите, всеки един избирател в голямата си част, хората ходят на работа. Както и аз ходя на работа. Ако аз саботирам работата на това предаване в момента, пия кафе и мълча пред камерата, дали мен няма да ме уволнят? Съвсем несъпоставими са двете сравнения. В крайна сметка, ние считаме, че основната ни работа е да поведеме нашата родина към просперитет и считаме, че правителството на сглобката е преграда по пътя на България към просперитет. Затова нашата голяма работа, голямата картина всъщност е ние да свалим това правителство. И саботажа на работата на парламента всъщност е отправна точка към вашата цел да има предсрочни парламентарни избори и правителството да подаде оставка, т.е. да го свалите. Правилно ли ви разбрах? Да, по пътя към предсрочните избори ние включително бихме могли отново да саботираме работата на парламента. Искам да обърна внимание, че всъщност ние не се занимаваме от сутрин до вечер с саботажи. Работиме доста активно и в комисии, и в зала, включително и в момента.
и че този акт, който направихме с окупирането на трибуната, е по-скоро с цел да привлечем вниманието към един конкретен проблем. Последно. За какъв последващ акт да се готвят управляващото мнозинство в пленарната зала и ние като журналисти и всички избиратели да видят през екраните на своите телевизори? Ами, нека да дочакаме да дойде новата година, ще видим какви действия ще предприемеме. Със сигурност не планираме спокойно и безоблачно управление до завъртането на сглобката и до ротацията. Благодаря ви, господин Дренчев, за този разговор. Светли празнични дни и да си пожелам повече мир през следващата година. Това е като връщане на реплика по отношение на това какво ни чака в началото на годината в пленарната зала. Повече мир, разбирателство, диалог и разум. Благодаря ви. Много ви благодаря. И не само в България, изобщо. Изобщо, да.